Не съм качал от месец. Но на никой не му пука. Днес ще разгледаме топ Расен Шурикена и ще ги подарим по сила. Мини Расен Шурикен техниката. Това е първият различен Расен Шурикен, който сме виждали. По време на четвъртата велика нинджа война, Наруто се изправя срещу доста бели зецута. И за да създаде този малък Расен Шурикен, той трябва да създаде малки ръце, с които да създаде малкия Расен Шурикен. И просто с минимално движение на неговият пръст, то успява да хвърли този Расен Шурикен и разрязва това огромно бяло зецо. И сега си казвате: защо му е на Наруто да използва толкова малък Расен Шурикен? То той има ненормално количество чакра. Честно казано, не знам защо използва този Расен Шурикен. Но имам теория и тя е, че тъй като тази Джинклок форма на Наруто беше нова, той експериментираше с доста вариации на Расенгана. Както сте видяли в миналото видео за Расенганите. А ако случайно не сте го видяли, това е защото не сте се абонирали за канал с камбанката. Хайде! Ще ви изчакам 5 секунди. Расен Шурикенът сам по себе си е невероятно силна техника. И той е възможен благодарение на Наруто, който добавя вятърният елемент в Расенган си. И след това добавя Shape трансформация. Това е доста трудно да се научи, тъй като Минато цял живот се опитва да добавя елемент в Расенган си, но и така не успява. Но Наруто успява благодарение на неговите клонинги и невероятното му количество чакра. Ако искате да научите повече за това как работят самите клонинги в анимето, ще направя отделен епизод за бъдеще. Така, нека да поговорим и малко за самата техника. Когато Наруто удря Какузо, леле, забравям малко по малко, все пак отдавна не съм гледал анимето. Така де, когато Наруто удря Какузо, той разрушава всички клетки вътре в тялото му. Да, всички клетки. Можем да кажем, че Наруто го уби сам с този Расен Шурикен, а има доста по-силни от този. Това разрушаване на клетките е възможно, тъй като този Расен Шурикен прави микроскопични вятърни остриета, които дори Шаринганът не може да преброи. И това не е всичко. Ако случайно човекът, който бъде ударен, оцелее, то огромната експожа ще го довърши. Расен Шурикен, но по 2. Това умение позволява на Наруто да разреже опашките на 10 опашатото бижу и честно казвам няма какво друго да кажа за този Расен Шурикен, тъй като е просто Расен Шурикен в двете му ръце. О, дама, Расен Шурикен. Това е каквото звучи. Това е доста по-голям Расен Шурикен от нормалния. За да създаде тази техника, Наруто трябва да използва 2 клонинга. Този Расен Шурикен буквално осветява нощното небе. И дори самата техника може да се види от километри. И когато удря Едо Тенсей и Мадара, така помага на Хаширама да обездвижат Мадара. Сега имаме, и тук се пригответе, Scorch Release, Howl Hurricane, Jet Black, Arrow Style, Zero. Да, Минато е наименувал техниката. Или както нормален човек би наименувал техниката, Scorch Release Расен Шурикен. И сега сигурно си казвате: ама чакай, той вече има Scorch Release техника, която е на Пакора. Да, така е. Тази нейна техника е Кейке Генкай. И тази техника представлява ето тези кълба, които са създадени от въздух и огън. И когато удари някой противник, тази техника изпарява всичката вода вътре в тялото на противника. И буквално ги прави на мумии. Но този Кейке Генкай си има слабост и това е водата. А този Расенган, да, сетихте се, няма такава слабост, тъй като е от Аматерасо. И за тези от вас, които не знаят или са забравили, Аматерасото е огън, който не може да бъде загасен. Тази техника бива осъществявана благодарение на Наруто с помощта на Саске. Докато Наруто държи Расен Шурикена си, Саске добавя Аматерасо с помощта на Кагоцучи, за да му придаде форма. Когато използват тази техника, те успяват да унищожат няколко клонинга на 10 опашатото бижу. За съжаление обаче тази техника никога не показва пълният си потенциал и я виждаме само няколко пъти. Sage Art Lava Release Расен Шурикен. Този Расенган е доста силен, тъй като реже цялото божествено дърво. И за тези от вас, които не знаят, божественото дърво е самото 10 опашато бижу. Този Расенган буквално стресна Мадара, тъй като 10 опашатото щеше да умре от този Расен Шурикен. И затова Мадара абсорбира 10 опашатото. Tailed Beast Расен Шурикен. Този Расен Шурикен, добре де, по-скоро тези Расен Шурикени, понеже са няколко, успява да разруши няколко Чибако, Тенсей и метеорити наведнъж. Да, Наруто много difficult на тези метеорити, а пък Гара и Йоноки едва успяха. Но сега си задавате въпроса: защо този Расен Шурикен трябва да е по-силен от миналия? Ето го и отговора, драги ми хора. Не знам. Много постоявам тук поради две причини. Едно, за да направи този Расен Шурикен, Наруто трябва да вземе един Truth Seeker Orb. И за тези от вас, които не знаят, тези кълба са Кейкей Мора. А пък Кейкей Мората е комбинация от всички елементи, както Ин и Янг релиза. Пък и самите кълба са буквално най-силните оръжия някога в Наруто вселената. И Наруто има 6 от тези кълба и прави 7 Расен Шурикена. Как? Защо? Буквално Наруто има 6 кълба, а в анимето виждаме 7 от тези Расен Шурикени. Дали е грешка в анимацията, ще оставя на вас да решите. Втората причина защо поставям този Расен Шурикен тук
Защото това е моята класация. Seichart Super Tailed Beast Rasen Shuriken. Тази техника се води като Ultimate техниката на Наруто. Предполагам това е така, защото използва Shadow Cloning и това е едно от главните му техники. Както и Rasen Shuriken, което е едно от най-главните му техники. Обаче тези Rasen Shurikeni не са най-обикновени, тъй като Наруто използва всеки един релиз от първото до 8 опашатото бижу. На Шукако е от Magnet релиз, което може да запечатва. На Мататаби е от Син Огън, който е много по-горещ и опасен от нормалният такъв. На Исубо е от вода, който позволява на Rasen Shurikena да се ротира с огромна скорост и това увеличава режещата сила. На Сон Гоку е от лава, вече обясних защо това е счупен Расенган. На Коко е от пара или по-конкретно вряща пара. И това може да разяде целта, все едно този Rasen Shuriken е от киселина. Мехурчетата на Сайкен са направени от киселина, абсолютно също и като миналия Rasen Shuriken с врящата пара. Прахта на Чомей може да действа като флаш граната и да заслепи противника. Мастилото на Гюки също може да заслепи противника. И Rasen Shuriken направен с чакрата на Корама, което увеличава силата му и го прави по-силен от нормалният такъв. Окей, казах какви са тези Rasen Shurikeni, тъй като някои от вас може и да не знаят. Но нека пристъпим към техните постижения. Тези Rasen Shurikeni са хвърлени към Кагия и не я нараняват. Или не съвсем. Тъй като тези Rasen Shurikeni резонират с 10 опашатото в Кагия и това пречи на Кагия да използва хуманоидната си форма. Но причината да поставят тази техника тук е понеже в датабулка е описана като The Most Marvelous Ninjutsu of All Time. Не съм точно сигурен какво означава, питах приятел, който е добър по-английски и той ми каза, че означава самата дума Marvelous, или дори не мога да произнеса като цяло, но означава нещо извънземно, нещо нереално. Явно автор просто иска да каже, че тази техника е нереална или нещо такова. Не съм сигурен. Напишете долу в коментарите какво се опитва да каже автора. Six Pads Ultra Big Ball Rasen Shuriken. Наруто само веднъж е използвал тази техника, както повечето в тази класация между другото. И за да я използва, Наруто трябва да използва напълно трансформирана Корама или по-скоро Ашура версията на Корама. За да направи тази Ашура Корама обаче, той трябва да създаде 2 Каге Буншина на нормална Корама. И тези 2 Каге Буншина на Корама събират Сенджутсу чакра. И набързо ще обясня какво е Сенджутсу чакрата. Това е чакра, която е по-силна от нормалната такава. Буквално е това, няма какво друго да се каже. След като са събрали Сенджутсу чакрата, Наруто слива тези 2 Корами в неговата и така се получава Ашура Корама. И тази Корама има 3 глави, 6 ръце и брамари моля 27 опашки. Да, обаче никъде не е потвърдено. В едната си ръка прави Six Pads Ultra Big Ball Rasen Shuriken, а в другата прави Tailed Beast Ball Rasen Shuriken. И тази техника успява да отблъсне техниката на Саске, която е стрелата на Индра и която е най-силната техника на Саске. Искам да видя вашето мнение долу в коментарите и дали бихте сменили позицията на някой от тези Rasen Shurikeni. Също може да предлагате идеи долу в коментарите, тъй като искам да направя и видеа, вдъхновени от вас. И доста съжалявам, че не съм записал доста време, но просто съм много изморен след работа и нямам достатъчно време да записвам сценарии, видеа, аудио, обработка, темна или сещате се. Доста сложно е. Ако видеото ви е харесало, дайте лайк, абонирайте се за канала с камбаката и ще се видим в следващото видео. Чао, чао!